Thank you.
I
Thank you.
Thank you.
групата в три деца. И имаме прекрасни колеги, които ги обучават. Мисля, че най-добрите педагози в страната са в този град и в това училище. Аз много се гордея с всички тях. Благодаря ви, че бяхте с нас. Утре е главната палитра, така че заповядайте. В неделя е госпожа Виола от 11 часа, а на 14 декември в фестивалния конгрес на театъра отново от 18 ще бъде кава в концерта на училището. Благодаря, че споделихме тази.